Имаме някакво просто да се сбутна в момента. Те се върти ли мотива? Къде ти проблем? А, това износът. Износът настава. Зацени тук да видим нещо. Знаете ли какво се получава? Както ви казах, когато има изкривяване в гръбнака, се получава понякога един грък по-къс от другия. И поради това един се натоварва повече и започва болки, износване на стави и други такива неща. Затова е хубаво да искаха да оперират. Ами аз се тук те са почти еднакви с твоите. В името на Исус кръстът ти да бъде изцелен. Кръстът ти да бъде... А? Ето сега вижте пък какво става. Десния крак взе да расте бяха еднакви. Порасна с близо 2 см. Виждате ли го? Десния крак, сестра ти, порасна. Сега ще стане с един по-дълъг крак. Имаш ли проблеми с това? Няма, страшно ли се бой? Господ намества гръбнака, не се безпокой. 2 см разлика. Сега, вижте, в петата се гледа тук, долу. В името на Исус, гръбнака да бъде изцелен, ето този крак започва да расте и левия и се изравняват в момента. Чувстваш ли как се движи? Да. Чувстваш го. И той започва да става по-дълъг. Голямо наместване при тебе. Ето вече 2 см. И той е порасна 2 см повече. Ти чувстваш ли го как расте? Да, чувстваш ли? Айде сега и другия. В името на Исуса Христа да се изравнат и гръбнака да се изцели и колената да се изцелят. И тук в името на Исус ставите да се възстановят. Слава на Бога. Ставай, сестра. Ставай, я да те видим как ще ходиш. Ма си забрай бастуна, сестра. Слава на Бога. Слава на Бога.